Здравейте, приятели! Добре дошли в канала да си говорим за изкуства. Аз съм Димка и днешният епизод ще бъде посветен на едно ново упражнение от книгата «Пътят към духовността» на Хорхе Букай. И точно това е упражнението за нищо правене. В предният епизод за бавното хранене тази книга абсолютно много ме вдъхнови, затова ще направя и това упражнение, в което ще ви покажа в 5 дни как следвам инструкциите на Хорхе Букай и всъщност какво се случва в тези 5 дни. Намери будилник, хронометър или кухненски таймер и го програмирай да звънне след 10 минути. Затвори очи и през това време не прави нищо. И не позволявай никой да те прекъсва. Още по-малко с едно «Хей, заед ли си?». Супер интересно е за тези, които постоянно бързаме, за тези, които постоянно си казваме, че нямаме време. Ето вижте какво се случва с 5 дни, които нищо правим за 10 минути всеки ден. Ден първи беше много сложно. Но в същото време толкова много креативни идеи ми дойдоха на ум и всеки път се опитвах да не сега, след това птичките слушах, птичките и след това спряха и след това дойдоха колите и бяха, хайде да ги слушам. И се опитвах всяка една мисъл да я оставя да се махне. Предната вечер се опитах да го направя за първи път, но беше тотален провал. Не защото не успявах много да, нали, не мисля и да не правя нищо, а просто защото едно време се оказа, че съм стояла така 20 минути и по едно време се чудех, хайде кога ще минат тези 10 минути, а всъщност както и сега станаха 15, защото телефона ми не звънна и вече накрая се казах, добре, ще погледна колко е часа. И да, бяха минали 15 минути. Но нищо да не пречи, не е лошо. Е много трудно да останеш без никакви мисли, защото това е различно от медитацията. Не е медитация. Медитацията може да се фокусираш в едно нещо с притворени очи. Можеш да мислиш нещо, може нали, да си да казваш, може да повтаряш някаква мантра като молитва и така нататък. Не, това наистина е идеята нищо да не правиш и нищо да не мислиш, да се изчистиш напълно мозъка. Няколко пъти трябваше да се сменя позата малко, защото усетих болка в плешката, затова е важно да се намери правилна поза. Опитах се също да се концентрирам върху дишането си и то дишането от диафрагмата. Но след това осъзнах, че се повтарям вдишвай, издишвай. Несъзнателно го осъзнах. Ще видим какво ще стане утре. Но беше интересно да пробвам. Еле, първи ден! Йей! Здравейте! Ден 2 от упражненията за нищо правене. 10 минути, нищо правене. Добре. Сега е 10 вечерта. Вчера първото направих между 11 и 12. Няма много спомен вече, защото ставам супер късно. Това беше времето, когато станах и направих упражненията за деня, стретчинг, workout, така всякакви. И го направих днес. Все още не съм си направила упражненията за стретчинга и за кръста и реших всъщност да направя първите два упражнения. Усетих, че на моменти главата ми натежаваше определено, цялото ми тяло натежаваше, може би, защото съм доста изморена. Опитвах някакси да дишам по-дълбоко и да някакси да го изправя, защото записвам да имам изправена фигура, но в същото време имах доста мисли отново, мисли от рода на какво съм направила днес, всички ме върхли и тяха като резюме на целия ми ден, бях някакво, успокой се, да, окей, не стига.
мислех за самото упражнение всъщност. Някакси ме озари тази идея, че докато правя това упражнение, аз цялата ми енергия, която някакси съм ме разпиляла в мисли през целия ден за различни неща и действия, съм си я връщам така към мен, центрира отново енергията вътре в мен, което положителното нещо днес е, че много бързо мина времето. А мисля, че само един път се запитах къде съм горе-долу. Малко по-малко мисли имаше от вчера, така че съм доволна. И така, хайде, към ден трети. Здравейте в третия ден на нашето упражнение за нищо правене. Днес имах някакси много голяма нужда да направя това упражнение, защото щеше да ми гръмне главата отново за пореден път. И имах нужда да изчистя ума си, което отново беше доста трудно, защото в момента, в който си казваш, трябва да изчистя ума си от едиски какво и започваш да го мислиш де-факто, така се случи в момента с мен. Казах си, да, трябва да спра да мисля за това, трябва, нали, с този проблем така да реша. И все повече някак си се концентрирах към този проблем, след което в един момент някакси, когато започнах да дишам и по-шумно да дишам с диафрагмата си и да издишвам с отворена уста, в този момент наистина по-ме се изчистиха мислите и беше по-лесно. Другото е, че не се зачудих колко време е минало, дали вече са минали тези 10 минути и някакси имах нужда още поне 10 минути. Така че това е добре. И особено си мисля, че всеки в един момент ще започне да намира начина, позата, в която му е най-удобно, да избях легнала, но тъй като имам проблеми малко с кръста и с един прещипан нерв, ми беше по-удобно да си вдигна краката малко. Така че всеки трябва да намери най-удобния начин за себе си, да изчисти мислите си, главата си и нищо да не прави в продължение на 10 минути минимално поне всеки ден. Така че хайде да отиваме към ден 4! Определено моят проблем са позите. Днес също доста ме заболя кръста, когато стоях, даже и с вдигнати крака. Така че трябваше да сменя позата. Другото, което е, да, малко по-доволна съм от вчера с мислите, защото днес всъщност беше доста по-спокоен ден. Следователно, много повече имах възможността да се концентрирам върху дишането си. Това също много ми помага. И изчистих до някъде мислите си. Поне не се блъскаха една в друга. Така че съм доволна. Хайде! Това беше четвъртия ден и ден 5. Пети ден от нашето упражнение. Йей! Завършено. Така, първо, което разбрах отново, съвет, който мога да ви дам, е преди да направите упражнението, направете малко стречинг, за да ви е най-удобно, когато седнете във вашата избрана поза. Второ, след самото упражнение също, малко така постепенно стречинг. Това мисля, че е за позата и определено разбрах, че съм супер зле с позите, които избирам, но днес бях седнала на леглото, което ми беше удобно и като че ли не ме заболя толкова много почти никъде. Никъде, да, определено. Това беше за сега най-добрата поза, която съм избрала. И нещо, което бих искал да кажа, че това може би упражнение се чудех още от самото начало. Дали е като за да започнеш да медитираш, като упражнение за начало, ако не си медитирал никога. Но все повече се убеждавам, че някак си не е, защото е толкова трудно от самото начало да седнеш и да изчистиш мислите си, нищо да не мислиш, това е изключително трудно. Но това, което забелязвам при мен е все повече, че не се запитвам колко време мина, че времето минава някакси много по-бързо. Имам нужда определено от известно време, в което да се настроя за самото упражнение, да се изчистя мислите и наистина тогава започва нищо правенето. И след това някакси 10 минути не са ми достатъчни на мен.
Надявам се, че ви е било интересно. Ако е така, пишете ми в коментарите какво мислите. Дали сте пробвали подобни упражнения, дали пробвате медитация, в която нищо правите, ако така може да се каже. Това упражнение е малко по-различно от самата медитация, защото в медитацията може да има мантри, може да си повтаряме думи и така нататък. А тук идеята е абсолютно да изчистим ума си от всичко и нищо да не правим наистина за 10 минути. След това, в течение на времето да се научим нищо да не правим, примерно когато чакаме на опашката в някой магазин, да се успокоим и вместо да се изнервяме и напрягаме, че си губим времето, да се отпуснем и да изчистим мислите си, за да се концентрираме обратно цялата енергия към себе си и след това, нали, да си презаредим батериите. Пишете ми какво ви е било интересно, дали бихте пробвали това. Аз определено правя това упражнение всеки ден и някакси всеки ден все по-добре се чувствам. И това ми помага и в медитацията, и в йогата. Малко е трудно в началото, това е така, но не се отказвайте, продължавайте да правите и бъдете постоянни. И ще ми бъде интересно да проследя и вашият път. И запомнете, животът е вдъхновение, вие също сте вдъхновение. Довиждане! И до скоро!